Здравей, аз съм Тео Боев и в това видео ще ти разкажа защо смятам, че наемите в София са ниски и в следващите години ще продължат да растат нагоре. Първата и основна причина е, че всеки човек инвестирал в недвижими имоти търси възвръщаемост. Какво значи това? Ако аз днес купя имот за 100 000 евро, аз ще очаквам всяка година той да ми носи хикс процента възвръщаемост, т.е. пари в моя джоб, които да ми връщат тази инвестиция. В България в момента нормална възвръщаемост се смята за 3 до 4%. Много малко хора успяват да достигнат по-висока възвръщаемост и то е основно защото са купили имота на много ранен етап или преди много години, когато цените са били много по-ниски. Но ако днес аз купя имот, който реалната му цена, да кажем, е 200 000 евро, няма как да се задоволя с по-нисък наем от 800 евро на месец. Така че той да ми носи тези желани 5% доходност на година. Сега, тук ще изникнат много въпроси, защото през годините хората са нагледали на много евтини имоти. Основната причина тези имоти да са евтини, да се отдават евтино под наем е защото те са били наследени. Както ще дам един пример с ракията, когато дядо ми вари ракия, той ми я дава без пари. Аз не мога да оценя реалната стойност на тази ракия. Но когато отида в магазина и видя, че бутилката струва 20 лева, на мен ще ми се стори скъпо. Но реалната стойност на тази ракия е 20 лева. Това, че аз съм я получавал безплатно, не значи, че това е реалната и стойност. Същото и с имотите. Ако аз съм наследил един имот и не съм вложил нито един лев в него, и 100 лева да получа, за мен това са 100% доходност. И 1000 лева да получа, това са 100% доходност. Но ако аз съм инвестирал сумата от 200 000 евро в даден имот, аз ще очаквам той да ми носи поне 4 до 5% доходност на година, което значи, че наемът ще бъде висок. А в момента на този пазар на недвижими имоти и последните години, когато хората инвестират изключително много суми в покупката на имоти, те го правят, за да в някакъв момент тези имоти започнат да им носят доходност. Така че те ще очакват да им се връщат пари. А тези пари да се връщат, те трябва да са по-високи от това, което е в момента, защото в момента наемите са наистина ниски. Втората причина е, че в момента лихвените проценти на банките са много ниски и е много лесно човек да си купи имот. Какво значи това? Ако аз взимам 2000 лева на месец заплата и отида в банката и поискам тя да ми отпусне кредит под формата на 100 000 евро, да кажем, това ще се случи много по-лесно и на мен тези 100 000 евро ще са ми много по-евтини, защото процента лихван от банката е 2,5%, да кажем. Но ако тези 2,5% утре станат 4 или 5%, това значи, че вноската ми може да стане 1,5 пъти по-висока спрямо тази, която е в момента. Тоест покупката на имоти ще стане много по-трудна за средностатистическия човек. А този човек трябва да има някъде да живее. Тоест, той ако не може да купи, трябва да наеме. Третия вариант е да живее с родителите си, но това не е много ефективно. Така че в един момент, когато стане много трудна покупката на имот,